Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Скрибъл. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZOMBG. А сега, приятно гледане! Да започваме! Кой ще рисува първи? Да видим, Турбо! Дислайк! Дага? Това е онзи вид бомбони, нали? Сладолет. Турбо, това е най-ужасното нещо, което си рисувал някога, аз ти казвам. Така ли? Това нямаше да го позная, ако не гледах буквите. Ах ти, твоя гаден сладолет! Сладолет вика, добре. Кога ще го познаете това? Какво? Така. Yes, yes, yes. Аз заметла. Така, монстъре! Това е специално за теб. Така, хора. Това е Байви монстъра. Така, това са неговите ръчички. Това са крачета. Тук имаме RP долар. Тук имаме кола. Майната ти, Турбо! Ех, значи то път не беше късметлия. Оф, пак цилиндри, неки пак глупости. Турбо, стига рисува чини. Турбо. Кажи турбовете. Какво е той? Това самолет ли е? Не ти ли прилича на кула? Защо е в зелена вода? Не, не ми прилича на кула. Прилича ми на самолет, който пада. Не, Турбо, това е радар. Радар! Бе, къв ти радар, бе, къв ти самолет, бе, това не... Радар? Човек, аз ти помислих за него, обаче не го написах. Тей, той ме остенцето. Защо имаш такова устенце? Човек! Като психопаци! Човек осъзнаваше, че вече няколко думи подред не познаваме. Ужас! Беден! Това е Танос. Какво е Танос? Теп Турбо. Който не е гледал филмите на Марвел. Така, това е Танос. И има някаква война. Тук ще бъде... Кой да бъде? Не знам, някакъв супергерой. Спайдърмен. Бързо, Спайдърмен. Чакайте. Няма абсолютно никаква представа. Много ми харесват ръцете на Спайдърмен. Я ги не прида стрелят... Добре, ще стрелят по него. Танос го стен, леле. Айде, край. Танос е мъртъв. Турбо, какви са тия изручтини, бе, човек? Такова нещо няма на света. Така ли? Да, няма. Много ми харесва как си мисля, че е детайлно, но също се отстрани изглежда отвратително. Това ако не е някакъв орган, пи. Пи? Турбо, това първото нямаше нищо общо, човек. Абсолютно нищо общо. Абсолютно. Ви какво? Абсолютно нищо общо. Пиша. А, пиле! А, човек! Първото нямаше част от двигател, бе, брат. Да! Пилен се отстрани, нищо повече. Аз си казах, днеска съм изморен. Видях и пилето беше изморено. Монстъре, какво е това? Кажем, че му е толкова голяма ръката, защото го е ожилила пчела. Китка! Какво? Чакайте, точно китката не си нарисувал! Как бе? Къде му е китката? Ти си му направил дуанта! Ама, добре, са малко... Не се вижда много хубаво, малко грешно го почеха, ама може би щях да се сетите. Ла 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 ла.
какво друго да му измием? Монстър, какво да му измия? Ми много ти е ясно какво ще кажа. Добре, няма да го мия това. Добре, да кажем кръченцата. Чакай, ще му направя един халат. Не, по-скоро да кажем космите на гърдите. Чакай, ей, сега ще направя космите на гърдите. Са хранилка за зайци ли е това, какво е? Оф, турбо... Гледай какви неща прави, бе, човек. В смисъл, какво е това? Какво пише там? Не! Турбо! Добре, сега ще видите вие. Тапа! Пак трябва човек да реши... Добре, бе, писате глупости. Човек, това прилича на грани, бе! Е, според теб, какво е? Това е грани. Омага! Ми добре, така ще е. Това малко на меч прилича. Ще го направим на меч вместо бастон. А това на щит. Аз отказвам. Любе! Втигам ръка на господин монстъра. Здравей, монстъре. Ела да си играем. Даже още една ръка ще ти вдигна и така. Оп, 1, 2, 3, педофил. 4, 5. Тос пак, чакай бе. Мале какво малко тяло си направих, ай... Ай, нищо да е. Ще съм само с една обувка обаче. Така... Това е обувчица. Опа, чакай да направим какво? Някакво лого. Внимавай само да не бъдисаш половера, защото е там имаш на врата една дупка. Аха, виждам я. Затвори ръката. Чорапче! Мале, какво е това бе, Турбо? Това ако не е пентаграма, не знам. Това ако не е астероид, не знам. Нещо космическо е. Да, аз така мисля. Въсето ще рейджера много сериозно. Фуер, Вера! Фуерк! Фуерк! Брат! Правим го направо ето така. Ох, аз ще се откажа от живота с този клип. Човек, това куфър ли трябва да е или картина? И на мен вече се обърквам. Е, това какво е според вас горе, бе? Не е ли дръжка? Какъв е този куфър, бе, човек? Пясъчна кутия! А добре, тая дръжка тогава. Си мислите, че е картина, защото малко като картина го направих. И преносим куфа, преносима кутия. Преносима кутия за пяс. Това ключ ли е? Това е свирка. Засада. На народ ще го написа, за да не го позна. Кво е това? Нарисувай още нещо. Футбол. Ми футбол. Добре, защо да не е да кажем баскетбол? Не знам. Абе, я моля ти се. Сега ще видиш ти се още пред като съм аз. Това е спринцовка. Е, не може да не е доза. Този очевидно е хамелеон. Променя си цвета на кожата. Не! 60 точки, добре. Това причина на турбалам. Изпит! Турбо! Брат, как? Ти нормален ли си това, ако е изпит? Не, аз мисля, че чашата е изпита, затова го написах изпит. Чашата! Не като изпит. Лошо ми е. Това пингви ли е върху което лежи? Брат, как да го направя по-добре? А. Им не изглежда много така. Не, монстъре! Колибри! Колибри? Как да си кака колибрите се хапят, бе? Това е най-ужасното нещо, което си рисува. Официално това е най-лошата картина днес. Но това е... Това е самолет, който се забува в ръката на човек. Кумар.
Кога комарите имат там? Какво ви става днес, човек? Справиме се трагично. Айде, почина се със странните форми. А, what? Как? Човек, аз това го написах на базик. Чакай малко, аз изобщо не мислих за това. Е, така ли? Нямам си идея какво е това. Мислих за изпит. Диама... динамит... чакай, диамант. Ти ми викам. Диамант, какъв диамант бе? Не знам. Кирка, диаманта на Кирка, диамант. Чакай, това Кирка ли е? Защо е зелена? Човек! Защото не ми дадохте време да я нарисувам. Аз си представях, че това е вратовръзка с диаманти. Става от недоспиване. И е японец. Не, по-скоро няма да е японец. Дома! Ето така, перфектен е. Мечтаният човек. Има червило, да кажем. Човек, ти нормален ли си? Абе, напълно съм нормален, бе. Не се сещаш. Виж как съм му пресвети очите. Yes! И си осигурих победата най-вероятно. Ох, гад мръсна. Ай, съм дък. Пак ли пясъчна кутия правим? Този какво, ангел ли е, че свети така? Чакай, кой е казал, че това е човек? А, не, мечка. Ей, малко мяза на мечка, като гледаш челно. Това е за леглото. Турбо! Това няма нищо общо, чакай! What? Това отново е същото нещо, което рисувам! Е, така де. Айде, как... нарисуй го по-бързо тогава. Еми, айде де. Това, че Турбо си помисли за нещо друго и се сети. Как не е мъгла? Аз се сетих за това. Аз се сетих за това, че в Майнкрафт. Турбо си помисли, че това е легло! А леглото се прави от. Вълна. О, добре, yes, easy. Ех, значи, гад такава. А това какво е, не е ли легло? Не, това така, е овца! Първо, това не е овца. Това не е овца. Това не е овца, както и да го гледаш, не е овца. Това е най-много мечка. Мале, днес се справихме трагично с познаването. Надявам се все пак да ви е било забавно. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!